Лего Нинджаго, епизод 11. Турнирът започва. Здравейте, аз съм майстор Чен и това е невидимо острие. То тук означава живот. Ако го вземете, оставате в турнира. Ако позволите на опонента си да го вземе, губите. А какво става като загубиш? Защо да ви казвам? Нали, кой искал да я загуби? Виждам тук майстори на земята, огъня и прочутата зелена нинджа. И един златен майстор. Така че, това беше звукът на турнира. Ще започвате да се биете един срещу друг. Но това не трябва да се прави. И защо не? Ние сме дружки. Какво предпочитате? Безкрайно злато или да спасите Дарет? Да спасим Дарет.